Защо се включихте в проект Нула? А защо? Защото ме убеди. Хареса ми проекта, определено ми хареса и като видях мястото, което ще бъде преградено от тези огледала, действително се запалих. И може би от друга страна, от една страна всъщност е, че това е някаква колективна работа. Колективни 50 души трябва да се съберем, да финансираме и това нещо да се осъществи. Много важно ми се струва да се направи. Говоря с хора, които ми обясняват, че е глупост, че не си заслужава, че няма да се съберем толкова хора, че няма да се намерят средствата, че дали изобщо си заслужава да се прави. Но на мен ми харесва идеята. Хареса ми още в началото, когато ми я обясни. И много се надявам да успея да убедя и други свои приятели. Но действително трябва някак да бъде този материал визуално представен, така че да го видят, да го разберат. Ти ми каза, че си видяла вече мястото, където би си сложила огледалото. Къде е то? В смисъл, как го виждаш? Ами къде? Намерих на терасата едно място, което точно го премерих и идеално ще седи. И в същото време си мисля и за всички тези мои приятели, които бих могла все пак, нали, да потърсят място за след това. Защото това е една работа, която не живее както обикновено, нали, в момента, в който се създаде. Тя ще продължи да живее и след приключването на проекта. Всъщност това е проект, който няма да приключи, докато не изчезне и последното огледало останало от този проект. Може би след стотици години. Кой знае. Може, например, след 10, 20 или 50 години да се издирят хората, които са участвали в този проект, които са запазили тези огледала и отново да се направи тази стена. И тогава да има проект едно. Но наистина идеята е добра. След това идеята, която пък аз си правя за този проект е, че той ще продължи да живее, например, в къщи, както ще бъде, и в другите домове. Но, например, може да не го вземеш при себе си, ако няма къде да го съхраниш. Можеш да го оставиш някъде, в някакво публично пространство. Може би е достатъчно само да има един навес, за да се съхрани. Пък дори да е на открито, какво от това, че амалгамата ще изчезне? Но пак оставам. Например, представям си как на това представяне, което в момента, всъщност в момента, в който мои приятели дойдат и го чуят, и просто да си представят и те, къде биха могли да го сложат. Освен това би било наистина много хубаво да се съберем, когато се осъществи проекта. Там на място в Пловдив, в Капана. А освен това и художника ми харесва много. Просто това е едно момче, което очудващо. Радвам се, когато има млади художници, които продължат, които се създават в момента, че има изкуствоведи, които ги подкрепят, които воюват за тях. И тази изложба, която беше във Васка, беше също много добра. Изобщо изключително интересен е този художник. Тъй, че убедена съм, че добре ще се развива. И това и трябва да се търсят още такива млади, все по-млади.